виши догоре. Виждаш ли го така? А, така. Е, така много добре така. Ама як гледай как го е задържал? Вижте, видите, не го бара. Само гъста. Връща, да, връща. Бара леко. Ей сега. Оп, ама, дръж! О, за малко да има калвета. Мали, късия крак. Мале, как ще няма? Аре, че се снимам да последен си! Ей! Дай му газ! Ма то така ти като караш ще изглежда много лес? Как е нагоре? Нагоре не е така. Аз на Габарко разчитах, че ще ти помогне, ама... За кое? А? За кое? Еми там, що оставихте Цанко сам? То не имаше нужда от То няма много изпълнение. Аз така ще бях оттам на ще дойде. Да, ако си окара, това ще бъдеш много ленчуван. Ти ми са... Назаде! Ей, го, сега ще те прибавим секунди. Точно където трябва.